Хубаво е, че пазим яйцата, нали? Да, хубаво е. Обаче той трябва да провери сантиметъра. Добре, ще го проверя. Тин. Хей! Хей! Искам да ви кажа, какво е толкова важно? Майчице! Пак ти откраднах яйцата. На. Сега ще ги оцеля с това оръдие, за да мога да ги спра. Тан. Не. Помощ! Много съм мъничък, за да се надувам така. Как да го направя вече? Не знам. Твое решение. Ти избираш, не ние. Ти си ти. Ние сме си ние. Така че, довиждане. Чао. Хи-хи. Опа. Хе-хи-хи-хи. Уи. Аз съм топ. Ау. Тази машина се разглобява. Готово. Поправих я самичък. Пак се надувам. Уи, супер. Ще стоя така малко. Сега го размърдай така. Какво става? Спри. Супер! Най-после дойде. Трябва да убиеш едно некадърно прасе. Прасета, за тях съм готов. Яха! Какво правиш? Довиждане. Не, него вече не го снимай. Този вече не го снимай. Никога. Тези, които са тук, не ги снимай. Супер. Ще дойдат ли още? Като мен? Не. Може ли? Сигурно. Най-вероятно. Тинг. Ти пък как дойдеш с този балон? Хей, не всички могат да надуват балони. Ти пък си експерт по карате, голяма глава такава. Аз ще ви помогна за прасетата, ако трябва. Не, само трябва да ни помогнеш с готвача. Защото той постоянно готви за прасетата и те надебеляват и стават по-силни. Така че трябва да се пазим. Особено от краля, защото има пушки. Какво ли да правим? Изпратете от най-силните. Добре, аз и аз. Също и аз. Добре, отивайте. Него не го снимай. Аз какво ли да направя? Ще стрелям в каската на готвача. Коста, готвач. Ау. Хей. Да се опитаме ли? Не. Ау. Това заболяване е честно. Свърши клипчето.